От видеото, което качих тук-що. Мириш лук. Това храната, която има със сигурност е захар, оцветители и захар. Не мога да повярвам това как може да продава в магазините. Това не е зелена закуска. Това е захар и захар. И оцветители. Поне едно нещо различно от захарта. Аз ще направя още една хапка, след като е престояло малко повече време в млякото. Кой знае, млякото може да му придаде друг вкус. Да е пред вас. Това го правя само единствено заради вас. И барчето не е хубаво, и това не е хубаво. Окей, благодаря за слушането. Вървайки до там, си мислех, ай ще ям от малко, Петър се окаже първи и да вземе един, после казаха да имам си оборба, защото се става. Ако предстои малко повече, не е чак толкова ужасна, но пак е ужасна. Не знам как да опишам. Хем не става, хем не е вкусно, хем не е гнусно, хем не е гадно. Бих казала... Ако трябва да го оценя от 1 до 10... 9. Не 9. Ако трябва да го оценя от 1... Тара просто леко тук се... Бута иска да влезе в кадър. Влез. Влез на вресина съм. Не се държа грубост, не е просто така. Ако трябва да го оценя от 1 до 10, малко като това, ако гледате Англи Студио, малко като фъни с миналата им закуска с ламата. Не е много гадно, не е много хубаво. 5 или 4.